Гранушка е имала хотел под прикритие. Тя хубаво ми е оставила легло, ма сега какво е това? Тя си има легло, къде да си ги прави тези неща. Ето е рецепцията. Ало, бабо, къде си? Ето да бе! Гранушка, как си, ма? Ти тук много си се обзавела. Оня Христос за това ли го похарчи за този грозен хотел, омаза слайна навсякъде. Оле, ма това асансьори много бе! Като гостенка на хотела трябва да си напиша YouTube името, което нямам, но все пак. Спаска Гранушкова. Готово. О, мата няма други гости освен мен. Да, забравих. Ти нямаш други приятели. Всяко правиш, как така си минала през шкафа, бе, ако щеш още малко в газа ми влизни. Тия клещи ще ги взема, да ти срежа аз малко хубавата бяла рокличка. Гранушка, как така? Ще си изгориш кухнята, бе. Ще извикам шеф Ангелов да те наби, сега гледай каква мизерия си направила и си го изгасила. Грануко, и ти ли си тука?